Центрирането е изпълнено. Кристиан Димитров с глава. 1-0 за Левски. Пета добавена минута от минимално 4 за първата част, но Левски е напред в резултата. Светослав Вуцов не се справи с центрирането. То падна на главата на Кристиан Димитров и Левски е напред. Няколко пъти в това по време говорихме за ръстовото преимущество на Левски, за възможността тези корнери да бъдат много опасни, ако центрирането е подходящо. Центрирането се оказа достатъчно подходящо, за да обърка Светослав Вуцов, който не успя да играе с него, въпреки че излезе и опита. Впрочем, ако Вуцов тук беше останал на гол линията, щеше да му е много трудно, защото Кристиан Димитров стреля от няколко метра. Проблема обаче е, че задачата на Кристиан Димитров стана още по-лесна, когато там нямаше никой, който да спре удара му. Изобщо не се изискваше насоченост от Кристиан Димитров, изискваше се точност удара да бъде в очертанията. Имаше достатъчно голям, образно казано, прозорец, който да гони Кристиан Димитров. Намери го и Левски е напред. Преди няколко двубоя, когато Левски би с голове от корнер, Станислав Генчев каза, че няма нищо против и ако головете не са от игра, то това означава, че стандартните ситуации работят. И точно такъв беше случая и през тази първа част. 1-0 Левски вкара в самия край. Славия игра много добре през първото по време, но като резултат това не помага изобщо, защото белите изостават. Гол беше на Кристиан Димитров. Много интересни теми от първата част, така че отиваме към коментарното на студио, където те да бъдат обсъдени. А след това ще се завърнем, да видим, ще успее ли Левски да довърши това, което започна през първото по време. А иначе казано да спечели трите точки.